Здравейте, геймери! Аз съм Крис от ToxicTube и сега в момента, както виждате, имам нова база на Clash of Clans Night Village. Добре! Много добре. Да, мисля, надявам се, дано. Правя си 5 левел Builder Hall. Кръшерът ми още първи. Мога да си го апгрейдна за Canon карта, само че не ми дава, защото трябва първо да се апгрейдне Builder Hall. Много хубава база. Да е така. Тук също съм много слаб. Но имам подобрения, ходим напред, да старая се. 5 левел от Таунхол съм. И си върша работата. Но сега важното е да видим каква е тази база. Дали е много добра, дали е добра, дали е отвратителна. Играем някакъв батъл и сега не е важно тук как ние се справим. Всъщност важно си, но важно е да видим как се справят другия. Не как ние се справим. Всички си насочите вниманието на идиотите, които минават. Аз тук само ще пусна малко. Така. Не! Ето още един пуснах. Хайде да го скапаш. Не! Той дали ще се справи по-добре от мен? Но не. Моля те. Каква е тая база, бе? Тая база е една много добра база. Моите по. Айде. Всъщност, аз имах един батъл, който не съм сигурна дали е случайност. Не той. Това ли? Не, това беше минале. Не знам как на мен ми се случи това, но днес се случва и на друг. Да мога да открия. Да, не мога да открия. Да, но вижте как се случи в базата ми. 27% е взел, гледайте сега. Това беше единствения батъл, който съм имал, но това беше преди малко. Те просто много добре става, много страни атакува. Тя е подобрено копие на базата, която Слави показва от The Clashers. Подобрих, защото не ми се получи, просто тук някои неща имах, но се оказа, че тази е доста по-добра. Не доста по-добра, но по-добра. Виждате, тук е точно копие. Тук, но после не то. Точно. Гледайте. %35%. Точно така. Победил съм го. Това не точно копие, се оказало доста добро копие. Доста хубавичко. Не се е справил той добре. Хип-хип ура, това за мен. Ей! Но тук, както виждате, стените ми са по-лоши. Да. Не са толкова добри, колкото на Слави, но такъв е живота сега. Но съм по-добър от доста хора в клана ни. Играя от по-малко време от тях. Той май няма много ден. Така е, така го направим, че. И той мина. Чакайте, че е опасно.
17-18% пълен ужас. Слабак. Ето тази база явно била наистина много добра, но сега айде да поиграем малко на тази база. Това всъщност няма какво правят, билдерите ми са заети. Няма нищо за правене. Тук ще забием. Да. Готово, айде да направим още една добра атака за трофеи. Оха. Аз всъщност ще ви скипвам времето, когато чакам да ми свърши времето за реперването на труповете. Ще ви го скипвам. Но повечето ще видите. Еха. Това беше много лоша идея. Двадесет 23% е. Ох, ще ви го скипна. И той ни е бил. Ужас. Нека да видим. Добре, да, много е взел. Уха. Това не е издържал много добре тази атака. Добре, може би не е по-добра от наслави базата. Защо го натисна? Но в тази база, така как съм направил това, тук е много силно. Тук е малко по-слабо. Да. Просто така са нещата и ни се е получило така. И така може би да сложим това. И това там мина, но искам да я апгрейдна. Ще апгрейд на втори, на третия, докато мога. Ще гледам да апгрейдвам. На трети левел ще гледам да я апгрейдна с елексира, който имам. Всъщност няма да стане. Първо това трябва да апгрейдна, защото ми е важно. Искам да го максна. И другите неща. Това е. Но Gem Miner и Builder барак са ми важни. Но първо искам да максна Builder бараките, защото са ми най-близо. 7 левел и макса. И то 7 левел е най-доброто за сега. Иначе после като пуснат другите неща. Отвън се случва нещо. Някаква пъшка като луда. А някакъв крещи. Малко странно звучи, грешно, но такъв е живота. Само че не знам защо се чуват такива странни звуци от улицата навън. Просто луди хора. Какво се прави? Деда, може би го пусна да го чуете. Ма не може. Ако сте успели да го чуете на записа, каквото се е чуло, сте имали късмет. Добре. Сега. Може би малко трябва да апгрейдна. И това ще... Нямам билдър.
Защо и тук не бяха два билдъра? Щяха на мен да ми свършат много голяма работа. Добре, следващ батъл. Искам да хитнем 1300 някъде. Дано. Айде така, силната го ударим от другата страна. Ще те скапем от бой. Това ти го обещавам. Това не е по план. Айде, скапахме ги. Браво, браво, браво. 37%. Ура! Дано да се ползва. И 40. Не можеш ли? 6 левел джайнти и 7 левел арчерки. Къде ми е стара лабораторито? Не мога. Ако можех, щях те вдигна, но не мога. Айде, след 2 часа ще го бусна това. Тук за 8 минути и ще се случи. Сега ще ви скипна малко от времето, защото няма какво да казвам вече. Добре, ще видим след малко. Добре, върнах се. Готово. Почти е всичко. Ей! Може 10 секунди остават. Ще ги изчакаме заедно. 3, 2. Готово. Сега. Между другото, хора, на 50 абоната ще започнем да правим влогове. А на 100 ще започнем да правим интервюта с известни ютубери. По-известни от нас. Не е вероятно. Добре. Добре. Не. А тук дали ще го махат? Не, няма. Добре, значи трябва да пуснем точно в другия. И после отзад 6 арчерки. И после тук 6 арчерки. И така. За сега. Добре. Хайде, махнете този билдър хал. Махнете го, той е скапан. То никой не го обича. Той си няма приятели, не заслужава да живее. Не. Ти трябва да се шегуваш с мен, нали? Шегуваш се, нали? Поне е победено. Какво? Как може да е толкова зле? Така. Дашваме. Биеме. Губяте. Печелим ни. Римувам. Да. Ще се върна след малко. Да. Добре, още 4, 3, 2, 1, 0. Ей! Така. Добре, започваме. Трябва победа. Трябва да е победа. Това ми е доста важно. Сега като се замисля. Това ако... Свършен съм. Просто съм свършен. 10%.
И 10% е само. Сега, ако той е по-малко, аз съм велик. Не е по-малко. Супер. 30. Ще приключваме това видео, че целта ми много не мога да стигна. Аз съм на второ място тук. На Night Village, Visit Night Village му, да видим. Слабак. Пълна трагедия си. Моят вилидж става вече 5 левел. Но тук не е слаб, тук е силен. За мен. Много силен за мене. Ох, не. Добре. Чао, хора, това беше всичко за сега. Чао!